Здравейте и добре дошли в едно ново видео, в което днес ще играем Minecraft Bed Wars с един мой приятел Калоян. За тези, които не знаят кой всъщност е Калоян, Калоян, представи се. Аз съм Калян, както разбрахте от това, и ще участвам в тази поредица, където играем Bed Wars, Skywars, PvP и всякакви такива забавни неща. И стига толкова с приказки и нека започваме. Ябадабаду! Това не го добавяй. За тебе как ще се прави? Пред мен ще го види. Дано човек. Атак, аз, дефенс ти. Да, както винаги. Аз отивам да ръшвам. Отивам да ръшвам белите. Те сините. Не, фъпън. Кой кътваш? Човек всичко трябва да кътвам. Човек котката е мялка. Отивам за диаманти, няма ти хора. Добре, брат, какво ти решиш? Аз съм целта задължил. Морозо и сам да ни даде. Окей, внимавай, аз ще кажа, когато тръгна да те стрелят или нещо да направят. Братленце тук, човек. Това прилича на лайно. Каляне, я ми биш дефенса на тия. Окей, стига толкова с дефенс. Нека сега атак моуди. Къде отиваш, бе, брат? Аз? Къде? Да. Аз направих, мисля, че достатъчен дефенс. Буквално аквата ги няма, тъй че мога да им взема леглото безплатно. What? Еге! Баш, то се върна на време. Умри, няма да му убиеш. Хаха. Final kill, GG. Били го? Dead. Браво е! Жълто един зелена, много силен. Зеления си, да бива си. Смисъл. Сега не е по-силен от нас, нали? Не е по-силен. Абе, ние сме флеймфраг си Уембоя, брат, какво ме лапиш? What the hell? Братленце. Оу, комбот. Оу. Убих пърпо. Бат, пърпо са много слаби. Майко, фрикил. Зелен. Брат си двамата зелен съвсем, да ти кажа. Не, човек, аз съм мъртъв. Не, човек, имах два диаманта. Брадър. Обърквам много. И аз си го убих. Дай, Каляне! Че? Да видим по-добър. И втория, Браво, е. Безплатна база. Брат, единият беше full diamond и го смачках. А ти имаш ли Iron Armor? Давай. О, лад, зелен. Представяш ли си? Взеха ни легло. Бери. Чакай, ела. При жълти. Идва. Знам, че идва. Тери. Майко има диамантен меч. Калняне! Оцеля! Не. Тери, ай, мой го бим. Тери на 4. Тери сменяме. Шит на 6. Идва. Фак. Давай побег. Напит. Не! Идва още един зелен! Yes! Бро, е! Човек, брат, какво са направили за дефенса ми, бе? Почвам съм макс аутван. Трябва първо да слагам... Искаш ли бол? Ей ти бол. Няма бол вече. Искаш ли бол? Да. Gimme бол. Ей ти бол. Thank you, I guess. Идва пак. Давай, този път го убиваме, не ми пука. Ми пак ще го убием.
Този път го убиваме. Този път са двама. Яш! А не, единия. Бягай, умирая. Ай! Браво е! Моля те, не. Yes! Убив. Сире, човек, дай ми един кил, аз имам само един кил. Брат, ти за кил ли живееш или за живота си? Ама да вземи кил. То пак идва. То няма да се откаже обаче. Готов ли си? Готов ли си? Чакай, бол. Айде, убил го. Браво. Идва! 18 даймонти има. Не. Идва. Дай ще пазя. Оцели. Тери. Браво е! Бе! 4 даймонда трябва. То. Аз имам два. Слагам ги тук в чест. Това в момента няма втората игра. Да, другата игра справихме втората доста игра- добре до сега деф. Идва ли някой? Не. Да, той се добави един PvP пак. И ми вика, че Аз имах да, ама просто имах PvP пак, просто искам някакво, защото... аз съм с един супер ефтин. Ма той също е як. Ооо! Идват! Знаеш, че това PvP пак ми кара, Идват! ми ги... Син! ми прави някакви по-малки. Чайте, че сините на... Аре, сега тия ще ги джъмпваме, нали? What? Не, бе! Дай Аз бързо! добих това Би! Убили го! Да, бе. Бра. Добре. Аз да им чупя ли легото? А коки? Аре, докато ги разсейвам. Аз вече им билднал до тях. Помощ! Аз ще умра, защото бях на малко. А, не умря. Братлето се качи нагоре. Топок. Трябва ми диаманти, брат. Дават. О, знаеш какво аз бриджвам? Ой, спра! Чек да не стане ми ли под в Skywars? И дано. Така 7 диаманта да апгрейна ли Protection? Прот веднага. Аз трябва да си купя арбор. What the... Не, убиха ме! What, как ме убиха е? Какво? Бързо идвам. Айде. Братлето имаше стренг, GG. Брато, ти имаха стренг, айде GG's. О, да. Удобно се дам, брат. Какво ти си, бе? То му остави на едно сърце от два удара, бе, брат. На половин сърце даже. Да, това е стрengта, човек, какво очакваш? Гадка. Опенхаймер, ти. Аре, билдвай, защото идват към нас. Идват! Глей, Ако искаш да стана с пил и билда ли, бе, брат? Не, бута го Браво яс. е. Ле. Аз го бутна го. Браво. Да папа там да умира. Оф, аз си викам, сега сме дете. Ти си, бе, тия ботове, аре, че идват. О, пак и то. Що купих 3 меча, бе? Майкъл! Кауяне! Кое на аз го убих, бе? Братле. Ох, той е добър. Ла-ла! Шит. Брат, умира, бе. Фък. Еди. Каки? Да, взеха ни легото заради Умряхме. тебе, брат. Умряхме. Какво? Не те чувам добре. Ало! Я говори. Ало! Брат, защото ме някакво... Чувам се, Тено си забрал микрофона. Е, ужасно те чувам. Клеон Пирс. И Уембо. Хелна. Къде е? Уембо е него. Уемби. Уембе. Лам. Ама е някаква нова карта. Не е нова. Не е нова.
10 лайка правим Build Battle with the fuck. Ле. Флем. Помощ! Калуяне! Брат, къде знам, че си там, е? Да, ма не се ставам за Build Battle само. Яма гледай. Ще гледал. Ария книга. Между другото, майка ми вика Кинга. На тебе вика What Кинга. the fuck? Брате! Ба, си читер. Дават. Мазен Дават. читер. Как така е, брат? Сега, брат. О, хора, знаете ли какво това е последната игра? И бруто му казаха, има тук. Идват! Как е? Така, щупиха ни леглото. Вселякен брат. Но сега знам какво ще направи това пак. И бъде Чакай, спокойно, чакай, нищо друг лошо не страх. може да стане. Калуяне! Sneak Аз няма attack! какво да правя. Не съм бит. Yes! 2 кила. My god. Браво, бе. Чай, че идва. Идва, сега ще скочи. Скочи! А, Братле! Хелп! Добре ли си? Айде, е убит. Браво, бе, бе! как се стана само? Дай. Yes. Че взех кила. Идват. Тели джампон ги отгоре. Тели идвай. Виждам ги! Един е долу! Его е това. Ще го убия! Пат коки! Не, паднах! Ама го убих. Не! Коки! Добре. Ще те авенжна! Не! Зиле! До тук ще е това видео. Ако ви е харесало, не забравяйте да праснете този лайк бутон. И да се абонирате задължително. Благодаря, че гледахте следващото видео и Довиждане!